Приятели, днес ви отправяме не просто покана, а зов към сърцата ви. Величие не е просто партия. Величие е пътешествие. Това е мисия, в която всеки от нас има своята роля да твори, да вдъхновява, да изгражда. Ние вярваме, че България е не само територия, а жива душа. Душа, която има нужда от обединение, смелост и визия. Величието не се измерва с власт или богатство, то е в дълбочината на нашите стремежи, силата на нашия дух и в красотата на бъдещето, което можем да създадем заедно. Духовното измерение на величието е нашата светлина. То е осъзнаването, че всяка мечта, всяко действие и всяка стъпка към доброто ни приближава към по-добър свят. Ако в теб гори желание за промяна. Ако чувстваш, че си част от една по-голяма картина. Ако вярваш в красотата на общността и силата на съзиданието. Ти вече си един от нас. Ела и бъди част от величие. Защото величието не е крайна цел, то е нашият общ път. Път към по-красиво, по-достойно и по-добро бъдеще. Величие, това сме ние заедно.